Здравейте, приятели! Благодаря ви, че избрахте да гледате това видео в моя канал. Днес ще ви покажа едно ревю, анбоксинг и след това ревю на този термален принтер. Марката е Paperrank, поръчал съм го от AliExpress. Накратко, какъв точно този продукт? Нещо като принтер за етикети, като касов апарат, принтер на такъв тип хартия, който не използва мастило, използва температура, за да отпечатва различни видове съдържание върху хартията. Да видим сега, това е кутията, малка, компактна. Тук отзад са характеристиките на устройството, на самия принтер. Ако са ви интересни, 57 на 30 мм е размерът на хартията. Това, като гледам, не е точно така, защото 30 мм са 3 см, по-скоро 5,7 е ширината на тази ролка. Интересното, както със всеки анбоксинг, е вътре в самата кутия. Принтерът, мобилен термален принтер, забравих да ви спомена, че той също така се захранва с зареждаща USB батерия, с micro USB порт и кабел, ето тук. Зарежда се и преносимо може да си го използвате, да си печатате това, което ви е необходимо. Освен принтерът, вътре има и, разбира се, късичък по китайските стандарти micro USB кабел, стандартен micro USB порт. Това устройството решено е в бяло. Има и други цветове, други варианти на този модел. Това конкретно е бяло. Това тук е инструкцията за употреба. На китайски започва, дали ще премине лекичко в английски в един момент. Да, от тук започва на английски. Ето какво включва, както вече видяхме, опаковката, пакетът, принтерът, термална хартия, кабел за връзка и опътване. Именно това получаваме тук. Бутонът за включване и изключване е логично. Ето този, Power тук. Това е micro USB портът за зареждане и това е бутонът, малкото бутонче за ресет на принтера. Приложението се казва ето така, Paperrank. Налично както за App Store, така и за Android устройства посредством Google Play. Освен това може да се изтегли и за вашият компютър. Да видим сега как се включва и изключва и как се свързва с приложението. Сега ще го изтегля на моя телефон. В случая това е iPhone. Ето това би трябвало да е приложението. Изтеглям го. Докато изчакам да се изтегли, мога да погледна колко е голямо. 78 мегабайта не е нещо голямо, защото последък приложенията стават все по-големи и по-големи. Това е напълно окей като размер. Да видим сега вътре какво се случва. Предполагам, ще има нужда от регистрация. Иска да използва Bluetooth. Не искам да ми изпраща известия. Добре. Сега включвам принтера. С натискане и задържане става. Който не чете инструкциите, така ще е. Принтерът може да се добави както от тук, от този бутон плюс, така и с сканиране на код. На мен ми е интересно да опитам този вторият вариант. Сега ще видим как точно се случва той. За целта ми трябва една от ролките с термохартия. Така. Да видим как се поставя тя вътре. Трябва да се отваря от тук. А всъщност вътре има термохартия, вече една ролка. Тоест тези трите са ми допълнителни. Супер. За свързването, вариантът за свързване с код е с двукратно натискане на Power бутона. И тук ще бъде принтиран QR код. Предполагам го виждате вече. Откъсвам го. И сега
Именно по този начин устройствата се свързват. Готово. Да видим сега, например, ако искам да си принтирам една снимка, искам да направя снимка ето така на устройството. Тази снимка. И искам тя да бъде отпечатана веднъж на... Не мога да редактирам тук дължината на ролката, на отрязъка, но натискам ОК да видим какво ще излезе. Къса се както така отгоре всъщност е ножът. И ето снимката, която отпечатах. Сега да видим по-отблизо качеството на отпечатъка. Виждате, самото устройство е гладко като повърхност. Тук обаче, поради резолюцията, излиза на все едно на точки. Така че това е отпечатване на една такава снимка. Намерих в интернет една картинка, снимка за търсене на думи, в случая имена на плодове. Да видим какво ще излезе. Това, например, може да е удобно, ако искате да си принтирате някаква кръстословица, нещо друго, или пък за децата ви, да им принтирате някакви игри, търсене на думи, кръстословици и всякакви други занимания. Да видим сега отново тук качеството на принтирането. Ами, приемливо е. И така, това е ревюто на този продукт. Изглежда доста удобен. Може да си принтира доста неща. Може да си правите график за деня, списъци за пазаруване. Си принтирате дори някакви документи, ако се налага. Заплетох се тук с това нещо. Добре, отлепих го. Ами, благодаря ви, че гледахте това видео. Ако ви е харесало, било ви интересно, полезно, приятно да се запознаете с този продукт, харесайте и вие видеото, абонирайте се за канала ми. Ако имате някакви въпроси, давайте ги отдолу в коментарите. Благодаря ви още веднъж за гледането и чао! До следващия път с следващото увлекателно, разнообразно и интересно видео, което ще опитам да направя за вас. Чао!